Димитър Илиев пропусна сякаш момента за комбинация, топката обаче остава в краката му. Франциско Политино стреля 1-0 за Локомотив Пловдив. Попадението най-начичи неговите играчи. Хубав диагонален удар и този път вече нямаше какво да направи Иван Андонов. Франциско Политино отбелязва дебютното си попадение с екипа на Локомотив Пловдив и свое пето от момента, в който се присъедини към българския футбол. Франциско Политино, Тодоров не изчисти топката. Тя остава в краката на другата десетка. Политино този път пас по земя. Получи се добра възможност и Локомотив Пловдив изравнява Каталин. Тижан игра с топката, но остана на земята. Политино може да стреля от дистанция. Политино намеса с една ръка от Артур Мота. Пробив продължи към Адриан Кова. Той намира Политино. Какво ще направи аржентинеца? Ето го удара към вратата. Той бе много добър, но и спасяването на Босато също си го биваше. Лами. Веднага с първото докосване към Политино на далечната града. Спасяване на Анатолий Господинов. Няма нужда от риск и Перея. Димитър Илиев, хитър пас за Политино. Спасяване на Григоров. В някакъв момент ще видим. Лонгвил. Хубав пробив на футболиста Кот д'Ивуар. Удари и спасяване на Димитър Евтим. Радващо Илиненов Хайо би дал на гърбен с тази функция на старта на второто по време. Сега Джани Политино в наказателното поле. Спасяване от... Фантастично такова при това, но заплахата не е преминала. Удар сега към вратата. Топката мина много опасно. Димитър Илиев. По-незабележимо участие от Илиев. Сега интересно изпълнение. Много сериозна беше дистанцията и разстояние. Марбаев ще центрира. Остър топка от Марбаев. Политино я посреща с пета, след което се разминава с футболиста на Локомотив Пловдив. Почне матча. Политино. Лами тръгва. Политино стреля. Галин Григоров спасява. Добра възможност за трансферно футболно лято. Политино, добър финт, с който си освободи пространство и веднага търси пас към Хуан Перея. Възможност за Локомотив Пловдив, спасяване на Марсио Роса. Съмнителен тъч от Енцо Еспиноса, но Стоян Арсо го позволи. Ито се обръща още само един гол. Това беше петото спасяване на Георгиев. Сега пред защитата Адриано Апеня ще трябва да помага в сходни ситуации. Загуби топката обаче Ломбард Делова. Локомотив Пловдив има толкова много пространство. доста бързо се придвижиха футболистите на Арда, не позволиха дори за секунда Каталинито да си помисли, че като цяло през настоящата календарна година е записал една единствена среща. Тук ще има засада на Жулиан Лами. Това ще се изберете. Хубаво обръщане от Политино. Остави зад гърба си Богдан Костов. Политино търси подаване. Съчено от Джонатан Куе. И отново Политино. Към Кова. Шанс за центриране вече в наказателното поле. Комбинация между Жуян Лами и Политино. Двоен рикошет. Още едно центриране. Нападател връща топката в наказателното поле. Шанс за Локомотив Пловдив. Изключително разбъркване и тук. Дали Спас Делев не игра? Ще трябва да помага в сходни ситуации. Загуби топката обаче Ломбард Делова. Локомотив Пловдив има толкова много пространство. Бързо подновена играта с нападение за Локомотив Пловдив. Политино с хубаво подаване. Берто Райчев оформиха крайния резултат. А последният двубой тук Пловдив завърши. И рутинираните играчи на Локомотива именно. Първи Сумарбаев. Политино изостря атаката. Тук е Спиноса. Има възможност да стреля. Фиксирате техните позиции от общия кадър. Локомотив обаче ще търси своите шансове на контратака. Политино за Жулиан Лами. Той ще достигне до топката. Ерик Марко също него отли. Тук играта в преход. Лошо отиграване на Франциско Политино, но той Локомотив имаха късмет, че не се стигна до неприятности. Ерик от Рамадан. ЦСКА, Миньор Перник, Монтана, ЦСКА 948, Локомотив Горна Оряховица, Септември София, Спортист Слогия, Етър Славия.
често сменя обстановката. Локомотив Пловдив и Спартак Варна. Тя си игра тук в града под тепетата на стадиона на Локомотив. План Перел обаче с топката. По-добрите действия на Локомотив по фланговете. Политино открадна нова топка. Добър поглед на Политино към Жулиано. Добра комбинация на черно-белите. Политино. Центриран на аржентинеца, което стигна до Димитър Илиев, след това Шутнев. Политино влязъл във вътрешността на терена, показваш добрия си дрибъл. Топка към Адриан Кол. Там те са натрупали умора, която Локомотив Пловдив да използва. Шанс за Димитър Илиев още в начало. Много Вилдър, до какво може да доведе той? Не към момента до нищо. Политино. Добър контрол върху топката. Се надява възможно най-бързо да се завърне в своя дом в Добрич. Кова по... Тим Петков с гръб към вратата, без никакъв шанс да измисли нещо по-опасно за Политино. Политино има възможност. Илиев. Той не успя да овладее топката. Кова. Имаше ръка на Антонио Вутов, авантаж. Днес трябва да бъде обърнато от пловдивчани и поне на това се надяват. Много грубо нарушение на Ортадо, далеч от неговата зона, първи жълт картон в матча. Футболисти, треньори, може би. Това Антонио Вутов е повален, няма нарушение, както се случи преди няколко минути. Тук обаче фаула е за Локомотив Пловдив срещу Франциско Политино. Адриан Кова. Политино. Сигнал от Никола Попов за нарушение. Сумя да изведе Асен Чандъров. Продължи добре с едно докосване към Франциско Политино. Той е фаулиран. А пък Петър Зовко, отново 23 годишен играч от Босна и Херцеговина. Вратар пък. Ефеяли намери Политино. Лайкович. Грешка на футболиста на Ботевраца. Тук ще има жълт картон при всички положения за футболиста с и завърши наравно с Лудогорец. Завърши наравно и с Черно море. И с другия Евро. От Богдан Костов. Спиноса. Политино. Добра работа там, мина Джеймс Ето и на Иван. Подаване на Борислав Цонев, което обаче нямаше как да донесе опасност. Между другото, Франциско приключва с участието си в този двубой. Може би няма да е чак толкова сериозен проблем, имайки предвид, че тимът записва добри резултати. Велев е до него. Сбърка с подаването обаче Кабов. Вутов след това не фаулира Политино. Възможно за контратака на Локомотив Пловдив. Димитър Илиев извеждащо подаване. Развитието на двубоя, точка за Спартак ще изглежда като постижение и то огромно такова. На Сколите предстоят много трудни двубои по битката към спасението. Ито. Политино. В наказателното поле Политино може да търси далечния гол. Може ли Локомотив да вземе със сигурност много сладък реванш за онова поражение. Франциско Политино в наказателното поле. Шанс! За да срещне гредата и накрая опита на Адриан Кова. За Политино. Много скорост има в краката на Политино. Ще получи той и помощ. Действа само обаче Политино. Стреля в тялото на Матео Петрашило. Това ли е двубой, уважаеми зрители, в който българският шампион капитулира и абдикира от борбата за титлата. Шах и мат в бяло-черно, разбира се. Абсолютно всичко бе направено така, както трябва от гледната точка на гостите. Локомотив Пловдив
издебна своя момент. Севи... Троен шанс за смърфовете. Първо това изпълнение на Франциско Политино. След това удара на Парвизо Маркус и вече напредва към наказателното поле. Политино. Франциско Политино. Удар на Политино. Топката преминава над вратата на Серджио Пат. Изглежда ще има време за едно последно нападение в зелено. Мариан Гребенчарски остави и тази атака на Лудогорец. Докато гледаме повторение на великолепната възможност. 16 payız oyuncuları çet ülkede oynaydı. Şimdi 23-26 oyuncunun arasından diyelim. O hazır ise uzatkan.